Европейските акции са на зелена територия днес. Да чуем и новините от Юан Поц от Bloomberg News. Здравейте, Юан, радвам се да ви видя. Какви са последните новини? Европейските акции се покачват днес. Оптимизмът, че отварянето на икономиката ще подкрепи растежа по света наделя над притесненията за покачващия се брой заболели в Азия. 3,5 часа след отварянето на пазарите и всички основни пазари в Европа се покачват, като най-добрия представящ се, това е индексът OMX в Стокхолм с ръст от 0,8%. Акциите имаха волатилно поведение, след като се покачиха до рекорди в началото на май. Това става след като инвеститорите оценяват икономическите перспективи спрямо повишаващия се брой новозаболели. Доларът се понижи за четвърти месец, като 10-годишните американски облигации междувременно са стабилни. Това става докато се очакват протоколите от последното заседание на Фед, които се очаква да излязат в сряда. Инвеститорите очакват ключови данни относно жилищния пазар, които трябва да излязат след слабите и разочароващи данни за пазара на трудовата сила в Съединените щати. Суровият Брент надскочи $70 за барел в Лондон. Биткоинът е стабилен, след като имаше известна волатилност при него, предизвикана от коментарите на Илон Мъск. Акциите в Coinbase Global се понижиха преди отварянето на пазара. Това става след вчерашното понижение под референсната цена. И накрая златото се търгува близо до най-високото си ниво.